Хора, вижте, това са новите джуси бомби. Това са новите коледни джуси бомбове. Има ги в DM, марката Essence, то отгоре пише. И това имаше 2 кутии последни. Това мисля, че има още една. Но ние попитахме в склада и на нас не ги дадоха директно от склада. Аз не им правя реклама, но просто казвам, защото са много хубави новите коледни джуси бомбове. И сега заедно ще ги отворим. Ето, това са всичките нови. Има златен, има такъв. И има една шапчица, която да се слагаме на капачката на джуси бомба. И ето, вижте отзад, примерно е така как да си го сложим. И сега ги отваряме. И ето, вече ги отворихме. И ето, сега ще ги отворим. Хора, ето, отворихме ги. Сега да видим какво има вътре. Ето е шапчицата. И ето тук са всичките нови джуси бомби. Ето това са новите. Първи. Този ми изглежда с манго. Бляскав е. Ето този е втори. Изглежда супер яко с бляскава капачка и отвътре бляскав. Секунда. Аз направо всички директно си ги извадих. Ето това са новите. Има един ето такъв златен. Един ето такъв. Един такъв. Един такъв и един ето такъв. Този изглежда много яко, както и златния. И това са всичките. Essence е марката им и от DM в центъра ги има. И ето сега ще ви покажа как стои ето тази мини шапчица върху капачките на всички от тези. Само да кажа, мисля, че ги има и в Lidl Drogheria. Ето така стои на първия. Ето я на втория, ето я на третия, ето я и на четвъртия, ето я и на петия джуси бомб. Това са всичките. Надявам се да са ви харесали и да ви кажа, много хубаво стоят. Не съм ги опитвала. Последвайте ме и лайкнете това видео, за да направим втора част, в която ще ги опитаме как стоят на устните. Пишете в коментарите дали искате втора част, в която да видим как стоят и на устата.